morning. Добро утро на всички. Welcome to Bosnia. Добре дошли в Босна. And Bosnian pyramids. И босненските пирамиди. My name is Dr. Sam Osmanagić. Наричам се доктор Смир Османагич. Who else? We have some Bosnians also. А има и босненци. And Croatia. И Хърватска. Anybody else? Има ли още националност? All right. I'm an anthropology professor. Професор по антропология съм. At the American University in Bosnia. В Американския университет в Босна. My PhD is in Mayan civilization. Моята докторска дисертация е върху цивилизацията на майите. And 8 years ago I discovered the Bosnian pyramids. Точно 8 години, преди 8 години аз открих босненските пирамиди. I have written 15 books about the pyramids. Имам 15 написани книги върху пирамидите. All over the world. Които са разпространени в цял свят. What they teach us about history and pyramids is mostly wrong. Това, което обикновено се казва за история на пирамидите, не е точно. For pyramids they said they are built in Egypt and Mexico. За тях се казва основно, че са градени в Мексико и в Египет. But they are built all over the planet. Но всъщност те са разпространени по цялата планета. 155 in Egypt. 155 в Египет. 224 in Sudan. 244 в Судан. 224. 250 in China. И 150 в Китай. 250. 300 in Peru. 300 са в Перу. 200 Cahokia pyramids in the US. 200 Кахоки пирамиди в Америка. 7 pyramids in Mauritius. 7 в Мавриция островите. Dozens of pyramids on Canary Islands. Дозина. Около дозина в Канарските острови. 16 pyramids on ancient Greek land. 16 в антична Гърция. In the Mayan world. В света на майите. Мексико, Гватемала. Мексико, Гватемала. Хондурас, Салвадор. Хондурас, Салвадор. And Belize. И Белиз. 100,000 pyramids. 100,000. The world of the past was the world of the pyramids. Светът на миналото е бил светът на пирамиди. The biggest pyramid in China is 65 meters high. Най-високата пирамида в Китай е 650 метра. 65 метра височина. The highest pyramid in the city of Teotihuacan. В Teotihuacan, най-високата пирамида. 74 метра. Е 74 метра. The biggest Mayan pyramid. Най-голямата майянска пирамида. In Guatemala. Guatemala. El Mirador, city in El Mirador. El Mirador града. 103 pyramids. 103 метра. The biggest Egyptian pyramid. Най-високата египетска. The Cheops pyramid. Хеопсовата. 147. And the biggest pyramid on the planet. А най-голямата пирамида на планетата. The Bosnian pyramid of the sun. Е босненската пирамида на слънцето. Is in front of you. И тя е пред вас. Over 220 meters. 220. What makes a pyramid a pyramid? Какво прави една пирамида да бъде пирамида? It's not pharaohs. It is not pharaohs. Не са фараоните. Да. Не е фараонска. It is not tomb. Не е гробница. It is geometry. Това е геометрична конструкция. They are structures. Това е структура. Look at the Bosnian pyramid of the sun. Погледнете босненската пирамида. It has four sides. Има четири стени, страни. One in front of us. Едната е пред вас. One to the left. Едната е отляво. One to the right. Отдясно. One in the back. И отзад. Those sides are triangular. Всички тези четири страни са с триъгълна конфигурация. First triangle, second, third. Имате четири триъгъла. You can see the corners. Two corners are in front of us. Два от едните са пред вас.
The slope is the same from the bottom to the top. Наклона е един и същ. От долу до върха. So the geometry is present. Тоест геометрията просто се набива в очи. The second property is the orientation of the sides. Второто качество на една пирамида е нейната ориентация по посоките на света. All Chinese pyramids are oriented to the north. Всички китайски пирамиди са ориентирани към север. All the Egyptian pyramids north. Всички египетски също към север. Most Peruvian north. Основните пирамиди в Перу също. Cahokia in the US north. Американските също към север. So far we thought the best orientation is the north side of the Cheops pyramid. Най-добрата ориентация на Хеопсовата също е северната страна. The error from the perfect north is 0 degrees. Практически грешката към чистия север е 0 градуса. And 2 minutes. И 2 минути. Almost perfect. Което е практически перфектно. The Bosnian Institute for Geodesy, геодезичният институт на Босна, measured the orientation of this side to the north. Изчислявайки ориентацията на тази стена на пирамидата към север, the error is, дава грешка, 0 degrees. Точно 0-0. 0 minutes. 0 минути. And 12 seconds. И 12 секунди. This is the best precise orientation ever. Това е най-точното ориентиране към идеалния север, който съществува на Земята. The element number 3. Третият елемент is the artificial construction material. Е това, че материалите за строежа на пирамидите са с изкуствен произход. In Guatemala they shaped volcanic stone to build the pyramids. В Гватемала те режеха вулканични стени, за да изградят стените на пирамидите. In Peru, adobe bricks. В Перу са адоба тухли. In Mexico, they used sandstone. В Мексико песъчник. In Egypt, limestone and granite. В Египет е гранит и точно еквивалент на limestone. Боровик. Боровик. And in Bosnia, в Босна, as we will see today, ще видите днес, they made concrete. Практически може да го наречем бетон. So the element number 4, четвъртият елемент, are the inner passageways in the pyramid. Са вътрешните ходове в пирамидата. Element number 5, underground tunnels. И 5 са подземните тунели. That will be our next stop. Това ще е нашата следваща спирачка. Element number 6, шестият елемент, rivers and underground waters. Реки и подземни води. Element number 7, sacred holy geometry. 7 свещената тайна геометрия. All these elements are present here. Всички тези елементи са присъстващи тук. This classification you cannot read anywhere. Това, което ви изборих, не може да го прочетете написано никъде. Only in my books. Освен моите. After 200 years of Egyptology. След 200 години египтология. We still don't know who built those Giza pyramids. Продължаваме да не сме наясно кой е изградил пирамидите в Гиза. When? Къде? Кога? How? Тоест кога и как? And why? И защо? So we need to develop new science. Трябва да се развие нова наука. The pyramid science. Науката за пирамидите. And we are making foundation for this science here. И основата на тази нова наука ние го градим тук. In the heart of Bosnia. В сърцето на Босна. This project has become the most active archaeological site in the world. Този проект ще стане и става най-активният археологически проект в света. Every year we have 500 volunteers. Всяка година имаме 500 доброволци. And tens of experts. И десетки експерти. Okay, let's leave this car go through. Да освободим пътя на колата си лози. Anybody can come. Всеки е добре дошъл. And work under our supervision. И ще работи под наше ръководство. This year volunteers will start in June. Тази година доброволците почват през юни. And stay July, August, September. Юли, август и септември. Usually one shift, 2 weeks. Обикновено една смяна е 2 седмици.
The youngest volunteer last year was 8 years old. Най-младите ми доброволци бяха 8 годишни на възраст. Who came with his parents? С родителите си на отца. The oldest one was 83 years old. Най-старият ми доброволец беше на 80. So no limits. Няма граници. Everybody is welcome. Всеки е добре дошъл. Today we are going to see two locations. Днес ще видим две локации и места. Underground labyrinth. Подземните лабиринти. Which is prehistorical network of tunnels. Което практически е преисторическа мрежа от тунели. And concrete blocks on the Sun Pyramid. И бетоновите блокове на пирамидата на Слънце. After the break this afternoon, след почивката след обеда, there will be a lecture at 6 o'clock. Ще има лекция в 6 часа, която аз ще имам. In Visoko movie theater. В кинотеатъра на Visoko. I will be doing that. Аз ще бъда. Yes. So you will get complete knowledge on the pyramid world. И ще получите цялото знание, което имаме върху работата с пирамидите. After that, I think you go back to Sarajevo. След това вероятно ще се върнете в Сараево. Then we'll see you tomorrow again. И утре ще се видим пак. Tomorrow we see the rest of the pyramids. Утре ще видим останалата част от пирамидите. We are going to cross the bridge on our right. Ще прекусим моста, който не виждате вдясно. 400 meters to the right. 200 метра вдясно. Is the entrance to the tunnels. Е входа в тунелите. On the entrance, we are cleaning the tunnels and going towards the Sun Pyramid. След това влизайки ще вървим в посока пирамидите на Слънцето. About 2.5 kilometers distance. 2 километри и половина е разстоянието ни. So far we have cleaned and secured. Общо взето е почистено и сигурно, но не до край. About 940 meters. 940 метра е почистено и проходимо. The idea is to come under the pyramid. Идеята е цялата тази разстояние, 2 км и половина, да бъде изчистено и проходимо. And discover what is under the pyramid. И да видим какво всъщност има под пирамидата. And to investigate the secrets of the pyramid. Всъщност да стигнем до тайните. Last 2 years, we have spent times with the experts for the energy phenomenon. We have detected electromagnetic beam. Частотата е 28 000 кГц, which is continuous. И това е постоянна частота. Year after year. Година след година тя продължава да е същата. This frequency is not made by the mother nature. Тези частоти не са природно, природен феномен. You have to have machine to generate this frequency. Трябва да има машинна конструкция, която да ги създава. We have investigated this frequency. It is best for the levitation. И тази частота е най-добра за да генерира левитация. We also measure in the tunnels. Измервали сме също частотите в тунели. And on the top of the pyramids. На върха на пирамидите. Frequency of 7.8 Hz. 7.8 Hz. It is known as the Schumann resonance. Това е Шуманова резонанс. It is ideal for our physical, mental, умствено and spiritual capabilities, способности. So the ancient builders, така че античните строители, used those frequencies, са използвали частотите, to develop, за да развият their spiritual capabilities, духовните си възможности. It is the reason why they live in harmony with the nature. И за да могат да живеят в хармония с природата. A lot to learn from this context. Много може да се научи от този. Yeah.
през цялото време бяхте изложени на влиянието на пирамидата на Слънцето, нейното излъчване. That feeling of being tired is gone. И смятам, че усещането на умора си е отишло бързо от вас. This morning we started our excursion. Сутринта започнахте обиколката си. With the view of this side. С поглед към тази страна, където сме сега. It has perfect triangular face. Говорим за идеални равностранни триъгълници на страните на пирамидата. And perfect orientation to the north. И идеалната ориентация на север. But for thousands of years. Но хиляди години. The pyramids have been covered by soil and vegetation. Те са били покрити с почва и растителност. And when you come here, you actually don't see a pyramid. И когато дойдохме в началото, въобще не се виждаше, че има пирамида. You have to start digging to find proof of the structure. Трябваше да почне да се започне копаене, за да се види, че има структура отдолу. In April of 2006. Април 2006. We started excavation here. Започнахме разкопките тук на това място. We are removing the soil. Трябваше цялата почва, която беше тук, да бъде махната. About 80 centimeters. Около 80 сантиметра слой. And then we started finding these blocks. И след това се откриха тези блокове. This was the first block that we discovered. Това са първите блокове, които открихме. It is rectangular in shape. И са правоъгълни като форма. It has flat top. С плоска повърхност. Break at 90 degrees. И 90 градуса е наклон. Flat side. Като стените също са плоски. Break at 90 degrees. И отново ъгъл е прав. 90 градуса висе ръбовете. Flat bottom. Основата също е плоска. Six flat sides. Така че имаме едни шестоъгълници, правилно. Obviously not a natural phenomenon. Което естествено не би могло да бъде естествена структура. But made by the intelligent hands. Явно създадено от умни, интелигентни ръце. Below this block is another one. Под тези блокове виждате един втори. And another one. И трети. Below it is the fourth one. Четвъртия не го виждате, но е отдолу. So four blocks, four rows. Така че реално са четири нива. One on the top of each other. И всеки един покрива следващия. Not a work of Mother Nature. Не е дело на природата. But intelligent hands. Но на разумни ръце. Next to this block. До този блок. Is the second one. Е следващия. They made the same slope. Направен е по същата структура и е подреден до първия. And the third one. И продължава третия като една цялост. This is the cover of the pyramid. Всъщност това е покритието на пирамидата, което би трябвало да е навсякъде. Now let's look at this material. Нека погледнем по-внимателно материала. We took samples. Взехме образци. And sent them to six institutes for materials. И ги пратихме на 6 института, лаборатории, които изследват материали. In France, Italy and Boston. Франция, Италия и Босна. They all told us the same thing. Всички ти ни казаха едно и също нещо. This is artificially made concrete. Това са практически изкуствено създадени структури, които подобяват бетон. The French scientist, Dr. Joseph Davidovits. Жозеф Давидович, който е френски учен. The leading expert in ancient concrete. Водещ експерт по древните цименти, бих казал. Discovered geopolymer cement. Откри, че това представлява биополимерен цимент. Геополимерен цимент. Which is artificial binding material. Което е фактически изкуствено свързан материал. Two elements of the concrete. Два от елементите на този бетон. Determine the quality of concrete. Определят качеството му. The first one is hardness. Твърдост на първо място. Harder the material. Колкото по-твърд един материал. Better the quality. Толкова по-добро е качеството. Our modern concrete in 21st century. Съвременните бетони, сегашните на 21 век.
have hardness from 10 megapascals. С твърдост 10 мегапаскала. To 60 мегапаскала. До 60. Samples from this concrete. Образци от този бетон. Are in the range. Са в лентата. From the 73. От 73 единици. To 134 мегапаскалс. До 144. But this is the hardest concrete. Така че това е изключително най-твърдия, бих казал, бетон. The second element is water absorption. Вторият елемент е абсорбиране, поглъщане на вода. If water can get into the concrete in the winter. Когато през зимата водата влиза в съпротивление с бетона, water freezes. Водата естествено замръзва. And the concrete breaks. И това покритие, т.е. този бетон се цепи, пука, натрошава на парчета. So we need to keep water up to 3%. Така че не би трябвало поглъщането на вода от тази структура да е повече от 3%. In absorption. Като поглъщане. But here we have only 1%. Като поглъщането на вода е само 1%. So it is superior. Което всъщност е над критериите за годност. Look at this construction materials. Доктор, погледнете тази конструкция. We have different colored material. Имаме различен цветен материал. We have gray, сив, brown, кафяв, and red, червен, green, зелен също, white и бял. Remember in the tunnels. Спомнете си за тунелите. The conglomerate. Конгломерата, който видяхте, had different colored material. Също е с различен цвят. And different sizes. И с различен размер. Here we have bigger pieces. Тук имате по-едри парчета. Medium size. Със средна размерица. And small size. И малки такива. When they removed hundreds of thousands of tons of materials. При стотиците тонове материал, които отдолу извлякохме навън. To build the tunnels. А те са били вкарани, за да се изградят тунелите. They had to do something with this material. Нещо е трябвало да бъде правено с този материал. They use it to make the concrete. И всъщност този материал, който е бил ваден при правенето на тунелите, е дошъл тук за създаването на тези циментови блокове. All they needed was binding material. Всъщност основният проблем е бил да се намери свързващия материал на тези късове. And they used this brownish material here. И този кафеникъв свързващ материал е свързващият елемент. It was clay. По-скоро кал, бих го нарекал. Глина. Глина. Да. They melted clay. Глина, която е разтворена. And then clay is getting binding properties. И той след това е започвал със свързващата си функция. They mixed all together. Общо, ставащо едно цяло. And they got excellent quality concrete. И се е получил бетон с изключително хубаво качество. Why we have so many pieces around us? Защо толкова много парчета има около нас? This land was considered always a cheap land in Visoko. Тази част винаги се е считала за най-ефтината земя в Висока. Because you have 35 degrees slope. Имате наклон от 35 градуса. You cannot plant any agriculture here. И няма какво да садите като селско-стопански растения. Or keep any domestic animals. Или пък да отглеждате домашни животни. So for the farmers it was worthless. Така че за селско-стопанските работници това е било ненужно. So, this land below us got gypsies. Практически тази земя по-скоро циганите са били нейни собственици. Very cheap. Рома. Тоест ефтини. Рома. Рома. Рома, цигани си. Now they need to build homes. Сега те започват да си градят къщи. They have no money. Но нямат пари. They come here, dig little bit.
И са идвали, копвали са малко. And they found this big concrete blocks. Намират тези големи блокове. But this one is 7 tons. Но един такъв блок е към 7 тона. They cannot carry it down. Не могат да го хванат под мишница и да го смъкнат. So they bring a dynamite. С динамит. Put it here. Blow everything out. Се разрушавали блоковите. And they are getting smaller pieces. И се получавали тези по-малки парчета. They take them down. Свъкмали са ги вече долу. And use them for their foundations. И са ги използвали да си правят основи на къщите. So unfortunately. Но за нещастие. Some sections of the pyramid. Някои от секциите на пирамидата. Have been destroyed forever. По този начин са били разрушени вече завинаги. When we came 8 years ago. Когато ние дойдохме преди 8 години. We asked institutions not to allow any construction anymore. Поискахме властите да забранят издигането на каквито и да са строежи в околността. And finally. И в крайна сметка. What is the age of this pyramid? Какво бихме могли да кажем за възрастта на тази пирамида? These concrete blocks are covered by soil. Всички тези блокове са били покрити с почва. If we can find the age of soil, и ако се установи възрастта на почвата, която ги покрива, then we can find the minimum age of the structure. Ще имаме най-ранната, т.е. най-късната възраст на структурата. When we were removing the soil, махайки почвата, below it, под нея, and on the top of the concrete blocks, на върха на блоковете, на повърхността на блоковете, we found organic material. И установихме, че има органичен материал. Fossilized leaf. Различна растителност, която е вкаменена. List. Листна маса. Листна маса. Зеленина. We analyzed the organic material. Когато се анализира този материал. In Kiev, Ukraine. В Киев, в Украина. The age. Възрастта. 24,000. Беше датирано на 24 000 години. 800 years. И 800 години. Plus minus 200 years. С март плюс минус 2000 години. We go back 25,000 years. We go back 25,000 years. 25 000 години се върнахме назад. And that's the only minimum age of the pyramid. Това е минималната възраст на пирамида. Officially they teach us. Обикновено ни учат, that the only civilizations, че всяка една цивилизация, are Sumerians. Шумерската е първа. 8000 years. Около 8000 години. Babylon Akkad. Вавилон и Акад следват. And now we go over 25,000. А ние изведнъж слизаме на 25 000 години. So we change the history. И всъщност цялата история се променя. Everything we touch here change the history books. Всичко, което докосваме тук, реално сменя историята и книгите, в които тя е написана. The first pyramids in Europe. Първите пирамиди в Европа. The biggest on the planet. Най-големите в планета. The best orientation to the north on the planet. Най-добре ориентирани като посока север. The best quality concrete on the planet. С най-качественият цемент на планетата. The most beton. The most extensive network under pyramids. И най-разгънатата мрежа от тунели около пирамидата. And the biggest ceramic blocks in those tunnels. С най-големите керамични блокове, които видяхте в тунелите. So PhDs are not good anymore. Така че PhD, т.е. докторатите. Докторските дисертации на те, които до сега са ги писали. Professorships also. А професорските трудове също. The way they teach our kids wrong. Всичко, което до сега учиха, се оказа, че не е вярно. So what do we do? И какво правим от тук нататък? We change all this. Трябва да бъде сменена цялата тая система. From Sarajevo to Paris. От Сараево до Париж. From London to Boston. И от Лондон до Бостон. Or we try to step this little foundation. Всички се опитват да спрат тези малки фондации. And this little man. И те всъщност бих казал, че са дребни хора. There's a reason they boycott us in media.
те по определен начин опитват да ни бойкотират, да спрат работата. That's the reason they try to discredit us. И като крайна цел е да ни дискредитират. But our answer is we open the project for everyone. Нашия отговор е, че ние сме отворили проекта максимално широко за дълъг период от време. So people can make their own conclusions. И хората нека правят собствените си изводи. And now they need to move to another location just 20 meters from here. 20 метра надолу е следващата такава зона, която искам да ви покажа. On this pyramid we have opened 20 different archaeological sections. Имаме 20 такива участъка различни. Here we also remove about 80 centimeters of soil. Отново около 80 сантиметра беше дебелината на слоя. And discover the concrete. И отново излезе. Now here it's even more obvious how they made it. Тук е по-ясно как са го правили. So we have stones of different colors. Виждате пак разноцветните камъни. Blue and grey and brown. Синьо кафяво и сиво. And this brownish material is binding material. И всъщност пак кафеникавата материя е свързваща. That was clay. Отново казвам, глина е. Which they melted. Която те разтваряха. A lot of clay on the natural hills. А в хълмовете наоколо има достатъчно глина. They were always using natural materials. Във всички етапи на градежа са използвани естествени материали. No plastic. Никакви пластмаси. No cement. Цемент в нашия. No artificial rubber. Нищо изкуствено. Always natural. Всичко си е било естествено. But they knew properties of natural materials. Но те са били съвсем наясно с качествата на естествените материали. They had formulas which we lost over the time. Имали са съвсем конкретни научни формули, които ние сме изгубили с времето. They were adding the dust of granite. Добавили са гранит, който е стрит на прах. To make it harder. За да повишат твърдостта. And look how they made this section. Вижте тук този участък как е правен. They pulled the section here. Завъртяли са го тук по този начин. And then they pulled the second section. След това нареждат следващата секция. And they went little bit below the first one. И така я подреждат, че тя е малко под нивото на първата. And then they pulled the third section. Виждате третата, която по същия начин се подрежда под втората. And they went under the second one. Тя също влиза малко под и отдолу на втората. Creating little steps. Така че стават едни стъпала, бих казал. And they pulled the fourth one. Ето ви четвъртата, тя по същия начин. Again, below the third one. Отново имате под нивото на третата. With these steps, с тези стъпала, we have a structural stability. Имаме една конструктивна стабилност. Now, during the 1960s and 1970s. От 96-та до 60-та. 66-та. As high as it is above the ground. Колкото по-високо е едно такова дърво. The root system goes below the ground. Реципрочно корените са също по-дълбоки. This tree releases the acid. Да, по принцип такива дървета разтварят киселината. Which melt natural stone below. И размекват камъните, които са под тях в кореновата система. So, the root can go below the ground 10 meters, 20 meters, 30 meters. Колкото е височината нагоре, толкова биха могли да бъдат и корените от 10 до 30 метра дълбочина. What happened here? И какво се е случило тук? Okay. Now you are sitting on my proof. This is the main root. Ето виждате основния ствол и основният корен. Here's the main root. It didn't go below to penetrate the surface. Той фактически трябвало да влезе, да проникне под повърхността. Because
This ancient concrete is too hard. Но виждате, че тази плоча, античният цемент е много твърд. Антички бетон. Бетон, да. It is much harder than natural stone. Много добре разбирам. So the root could not go. Така че корена остава над него, защото има проблем. It went left and right. И върви наляво и дясно. On the surface. По повърхността над плочата. Казва, само Божиите синове имат право да го употребяват като амин. Амин. Ау. Ау. И съществата от Божествения свят, елохимите, имат право да казват хар ум. Халум. Също е само за тях. Е най-висша степента. Халум означава хален ум, вижте на тъпо-български. Това е най-висшия разум в Вселената. Вие си мислите, че индианците още едно доказателство имат, че тлаките са посетили това, защото индианците също имат и ом, и аум. Дори аум. Когато индианин се свърши да говори, защото има достоинството на тлак на богин, тъй като е обучаван от тлаките, той накава, какво казва, знаете ли, ако сте чели достатъчно индиански книги, колкото мен? Казах. Махни хъто и постави едно мънък на края. Какво става? Ау. И хъто да го оставиш, пак става. Да, докато да почне. От това по-добро доказателство. Аз казах хао. Това е тежка. Това е тракийски и индиански. Добре. И виждате блоковете от ултразвукови. For the regular blocks, you need technology. За да имате такива равни блокове от енергийно излъчване, трябва да има технология. We have recorded nearby fields in Висок. Записите са около хълмовете във Високо. We don't have those same peaks. И виждате, че имаме същите върхове. We don't have regularity. Но нямаме тази равна частотност, разлика от един блок до друг. We recorded a pyramid hill in Italy. Върха на пирамидата записана на Монте Павиони в Италия. Again, no regularity. Ето, няма равно отдалечаване на блока. Only the sun pyramid in Bali. Само нашата пирамида на Слънцето. Because it's a machine. Равномерно, защото това е машина. Why is 28 kHz important? Защо 28 kHz са толкова важни? American inventor Ralph Rink. Ралф Рейн, който е американски изследовател. Was experimenting with the ultrasound. Също работейки с ултразвуци. At 28 kHz. Установи, че на 28 kHz. Tennis ball. Тези тенис топки started levitate. Започват да левитират.
Тази чистота имаме и в тунелите, и в пирамидите. You meditate. Медитирате. You can feel your bodies. И може да усетите разликата в тялото си. Physical, astral or spiritual. Физически, астрално или духовно. Start to levitate. По някакъв начин едно от тези ваши тела започва да левитира. Our friend, electrical engineer. Алфред е инженер по електроинженер. Горан Самокович. Горан Самокович. From Belgrade. От Белград. Has measured more energy phenomena. Той установи още енергийни феномени. He found out. Но установи, че that every location на всяко едно разположение has so-called 7.83 Hz. Се намира така наречените 7.83 Hz, 7.83 осцилация, which is equal to Schumann resonance, което е идентично на Шуманова резонанс на Земята. The Schumann resonance, Шуманова резонанс, is the original planetary frequency, е оригиналната частота на планетата Земя. Before the time of our civilization, преди нашата цивилизация, everywhere was only this resonance. Само тази частота е била генерирана от Земята. Today we have our 220 volts. Тук сега имаме 220 volts. 50 Hz. И 50 Hz. Very bad for our body. Твърде зле за тялото ни. In the US 60 Hz. Американците са на 60 Hz. Very bad. Виждате колко е зле. Our mobile phone. Нашите мобилни телефони. The worst frequency. Са с още по-лоша частота. We do everything to make us zombies. Така че имаме си всичко на лице, за да станем зомбите. What is the exit? И какъв е изход от цялата работа? This frequency right here. Ето тази частота. 7.83 Hz is the best oscillation. 7.83 for our physical, е най-добрата осцилация за физическо, mental, and spiritual capability. Духовно развитие и способност. Using this frequency, използвайки тази частота, we develop our spiritual, развиваме духовната си чувствителност. For the first time in the pyramid science, за първи път в науката за пирамидите, which has not been established yet, която до сега въобще не е била започната да се формира, you will hear very rich, ще чуете много богати Schumann resonance from the pyramids. Много богати е Шуманов резонанс, който пирамидата излъчва. Let's go to the magical music of the moon pyramid. Now listen, close your eyes. Затворете очи и слушайте. Това е магическата музика. This is an intelligence. Всичко това е оригинално.
different than us. Всичко това съществува вътре в нас. Това е not walk и то не кара да крачим. Talk кара да говорим да крачим. Или пък да ядем. Всичките тези звуци се генерират в нас. But very rich inner life. И това е вътрешното богатство, вътрешната любов. We need to make a CD. We have recorded this from every pyramid in the temples. Maybe this summer we make a CD and we start selling it. Това са едни танци и музика, която може да запишем на CD и да продаваме. More about the book, of course. Естествено е за книгата. And a few more words about the tunnels. Няколко думи за тунелите. Entrance is 2.5 km from the pyramid. Входа на тази система на тунели на 2.5 км. The light blue shows the height. Синото, да, гледа синото дава да си височина. When we get to the pyramid, we get under the pyramid. Всъщност това е на ниво под пирамидата. They are built in conglomerate. Ето формата на, вход на тунела. Ето всичко това е конгломерат. When we remove all this material, всичкият този материал го изваждахме. They used it for the concrete blocks. И се, същото, този материал, взет от тук, е бил използван за блоковете от бетон. Direct link between the tunnels and the pyramid. И директната е връзката между системата от тунели и пирамидите. Two civilizations inside the tunnels. Две цивилизации. First one who built them. Едната създава, who built them, who constructed, изгражда сводовете, тунелната. The second one who fill them in with this material. А втората запълва с материал вече създаденото. In filled material we find organic materials. Тук също намерихме органичен материал. The age 4610 years. С възраст 4600 години. Very compact drivers. Изключително компактни суперзидари стени. The last 7 years. Последните 7 години. We have opened 940 meters tunnel system. Today we have seen some megaliths, healing chambers and others. Са мегалитни конструкции и някои зали. Remember all the properties regularly. Редовно мерим характеристиките. Temperature 12.5 degrees. Температурата си 12.5 градуса. Humidity 85. 85 е влажността. Okay, here's our young Ricardo Brett. Leading our expedition last year. Той водеше експедицията миналата година. We went to one of the side tunnels. И един от тези тунели. And this is where Italians went this evening. Ето италианците, които тази вечер са тук, те имат дял в това. Very narrow. Вижте колко тясно е. We remove the materials by our hands. И те материалът със сърцето си го вадиха. And get to new sections to the water. И се появи вода в новата секция. Която... And some dry sections. И някои сухи секции. With the walls that haven't been seen for thousands of years. А тази вода хиляди години се е събирала. That's why we get a smile on our faces. Вижте колко радостни са те усмивките на лицата. We got a rope with us. Ето... Rope, compass. Бържи. Ръковини или камъчки. So we will know our way back. Ето скалните масиви. Само да карайте се. Различните надписи. And talk to media, no secrets.
И всъщност веднага всичко се съобщава на медиите, не пазим се тайни. Some of the walls are 10 meters in length. Някои стени са 10 метра. Megaliths. Ето мегалити. Always on top of the underground water. Които са над под вода. За водата, която подплачвах. This was the lake when we discovered it. Ето езерото, което открих. 2.5 years ago. Преди 2.5 години. In some places water reaches 165 centimeters. We analyzed the water. При анализа на водата. Microbiological and chemical. Химически и микробиологично. The water is drinkable. Тя може да бъде пита питейна. Discovery of our megalith K2, 2006. 2006 открихме една пещера. And today, мегалитна конструкция. And today, и днес я видяхте. Sitting on support. И тя е положена върху подложка. So somebody put the support there. Някой е успял да пъхне подложка под тази конструкция. And then they placed the megalith on top of it. И след това мегалитът е бил поставен върху тази подложка. They saw this surface today. It looks like relief. Виждате повърхността, тя наподобява земен релеф. We took samples. Взехме проби. Sent it to Zagreb for analysis. И ги анализирахме с рентгенов анализ. Conclusion ceramic. Извода беше керамична конструкция. We measured it by a geo-radar instrument. С радиологични инструменти. Георадар. С георадар. In the middle, в средата, an oval object. Има овален обект, предмет. Not hollow. Не е празен. Not water. Не е вода. Not ceramic. Не е керамик. Not metal. Не е метал. But mineral. Минерален происход. Most probably quartz crystal. Най-вероятно са кварцови кристали. So what do we have here? 22 meters below the block underground water flow. 22 метра под тези блокове са подводните потоци. Releases the energy. И те освобождават енергия, която се качва тук. Activates quartz crystal. Активира кварцовото ядро кристалното. Surrounded by ceramic. Обкръжено от керамиката. Ceramic vibrates. Керамиката почва да вибрира. And produce. И се произвежда 28 kHz frequency. 28 kHz frequency. Which we can measure by our instruments. Която измерваме с инструментите. And produce 7.8 Hz frequency. И 7.83 частотата. So this is some type of the technology. Но всичкото това е тип технология. Different than ours. Абсолютно различно от нашата сега. But still technology. And today some of us had very interesting experiences. Някои от вас имаха тази опитност. Shh.